Рафаел, мерси. Айде, мерси. Здравейте. Как се казваш? Аз се казвам Рафаел. Рафаел, на колко си години? Аз съм на 25. А откъде си? Аз съм от Калифорния, Сан Франциско. Роден съм в Филипините. Какво те доведе в България? Аз съм доброволец от Корпуса на мира. Браво, бе! От колко години си в България? Бил съм тук за 2 години. Само 2 години и така говориш български. Талант. Браво. Мерси. А какво прави Корпуса на мира? Аз съм учител по английски в Брегово. Малък град до Сърбия, Видинско. Сам ли си тук в България? Сега. Сега ли? Семейството ти къде? Те са в Калифорния. О, не ти ли е мъчно за тях? Аз ги липсвам. Ти ги липсваш? Да. Добре, кои песни си подготвил? Облече бяло. Само, че аз не можах да намеря инструментална версия за това. Нищо. Значи акапела ще ни я представя. Сега ли? Да, заповядай. Сега ли? Я кажи ми, облаче бяло, отде идеш, те си ми летяло, не видя ли бащини ми твори и не чули майка да говори. Що ли прави моето черомило с чужди хора, чужди обделило? Ти кажи, облаче бяло, живи здравче, тук си ме видяло. Рафаел, ела да ти стисна ръката. Аз не съм чувала българин да пее така тази песен. Заклевам ми се. Браво. Ти ме накара да се разплача. Страшно. Вау. Аз не съм чувала по-вълнуващо изпълнение на Облаче бяло. Настръхнах. Ти имаш един от най-добрите гласове, които съм чувала. Благодаря. Ще бъде много готино един филипинец от Брегово да победи X-Factor. България. Ще видим. И аз искам да казвам нещо. Тези песните, които аз съм пях, е за учениците ми в Брегово. Защото I wish they were here with me right now. Нека да гласуваме. Огромно да. Рафаел, от мен имаш 100% да. Мерси. Да! Рафаел, имаш 4 дата. Мерси много. Мерси. Чао, до скоро. Чао. Това някой да ме накара да се разплача само както заради това как е пял. Това се случва. Толкова изпя Облаче бяло. Ти ми направи деня, приятели. Беше страхотно, наистина. We wish you luck from this point. Thank you so Till the much. end. Thank you. Good Thank luck. you. Thank you.
you.